Казвам се Виктор Фачев, на 26 години съм. Израснал съм в София и двамата ми родители са от еврейски произход. Събитията от 39-та до 43-та година, това винаги е било една така популярна тема. Това, което винаги баба ми и дядо ми са ми разказвали, е как техните съседи са им помагали. Кой е спасил българските евреи, царя, синдикатите, българския народ или отделни личности като Димитър Пешев. Всеки има своя принос със сигурност, но това, което е така най-впечатляващо е когато са ги изселвали към влаковете. Съм чувал истории как тръгвали съседите заедно с евреите наред и всъщност това цяло състрадание на целия народ според мен е наистина за изключителна почит. Българското общество е така едно сравнително толерантно общество. Баба ми и дядо ми са направили избора да останат в България, така че това със сигурност ме повлияло да заобичат тази държава, да искат да останат и да участват в нейното развитие. Знам, че баба ми, веднага след като е свършила войната, първото нещо, което е направила, е да се запише медицинска сестра. Тази гордост от това да си българин, да си благодарен хората, които са народа, който е спасил всъщност баба ми и дядо ми, и затова съм тук. И това е развило една много силна гордост в мен и благодарност към всъщност целия български народ.